понеже това е Open Source конференция, реших, че е доста подходящо да разкажа за Open Source Models, как се развиват и как всъщност можем да ги използваме и за какво всъщност помагат. Да, тя добре ме представи, но аз все пак да се допредставя. Работя си в SiteGround като Team Lead, занимавам се основно с изкуствен интелект и приложения най-вече. Аз не харесвам много невронните мрежи, как те се развиват през последните няколко години, защото стават много сложни, много тежки модели, много сложни формули, много трудни за имплементация. И за това съм изключително щастлив от това, което ще ви покажа, че всъщност се случва. Но преди това само да си направя малко реклама на PyData митъпите в София. Организираме митъпи за хора, които се интересуват от Data Science и Python. Следващия е на 5 декември. За по-нататък търсим спонсори под формата на хостове, в смисъл компании, в които можем да си направим евентите, търсим и спикъри на всякакво ниво, с Machine Learning, Data Analysis, Management, всичко, което е свързано, което е в тази сфера. Просто исках да си плъгна така групата. Добре, сега ще започна по-далече, обаче подозирам, че тия неща са ясни на повечето хора, така че може ли да попитам колко от вас знаят какво е неврон? Супер. Значи това ви е ясно. Има си input, има си функция, има си output. Значи това би трябвало да ви е ясно. Колко от вас са виждали такава мрежа? Супер, значи това е една така dense мрежа с напълно свързани слоеве, която се използва за класификация или за регресия или каквото и да е. Интересното в нея са всъщност теглата. Тия матрички с тегла, това са всъщност това е нещото, което се учи в тази мрежа. Предполагам, че и backpropagation сте чували, като сте виждали какво са това неврони и невронни мрежи. Тук идеята е, че дават се едни примери за всеки пример и за някакъв output. Ако този output не е какъвто ние очакваме, апдейтваме с тези тегла и така много пъти. И в един момент се надяваме тази мрежа да генерализира добре върху примери, които ние не сме виждали, с идеята да предиктва нещо, което на нас не е интересно. Ключов момент тук, да, както казах, са теглата, които всъщност се научават в тази мрежа. И една малко по-сложна мрежа, така колкото за да има по-сложни мрежи, така ги сложих в началото, една конволюционна мрежа за класификация на картинки. Не знам дали се чете добре и дали се вижда пилето. Това е едно пиле, което влиза като битмап в една невронна мрежа, в няколко конволюционни слоя, като всеки конволюционните слоеве са по-интересни с това, че не са всеки неврон да получава всичкия инпут, а всеки неврон получава някакво парче, някаква част от инпута и по този начин се спестява тренинг време и също се получават по-добри и по-добри репрезентации на картинките. Това нещо се прави много пъти на много слоеве, избират се с пулинг, само такива неврончета се вземат повече, които са с по-важни за съответната класификация. И после се дават, в крайна сметка, след цялата тая нали, convolutional магия, се дават на един fully connected слой, който вече след него се прави класификация. Да, тук интересното всъщност е как всъщност можем да си разделим слоевете на типове. Имаме си един input, който то не е точно слой, то е самата картинка. След това имаме една репрезентация на тази картинка, докато най-накрая стигаме до вече същинския класификатор, където слоевете и невроните по-скоро пазят информация за това съответната репрезентация, която се е получила, в кой от класовете отива. Докато representation слоевете, по-първите слоеве, те учат, в тях се съдържа информация по-скоро за как да се представи картинката, някакво представяне се прави математическо на тая картинка. Същото нещо се получава и при текст.
Тук задачата е за класификация, пак с конволюционна мрежа, само че думите, това е едно изречение, конволюциите всъщност са части от изречението, които да се вземат. Нали, двойки, тройки думи се взимат, пак се прави пулинг и така нататък. И пак съществува това разделение. Имаме си един инпут, имаме си една репрезентация на текста и накрая имаме един слой, в случая с... Те така са го визуализирали, нали, са го нарисували все едно с два неврона, които отговарят на два класа. Това е класификация, нали, в един от два класа, да речем. И всъщност, да, защо ви го показвам това? Най-вече заради representation слоевете на тези мрежи. Тези representation слоеве, те по дефиниция и по... Що си го? По дефиниция тези representation слоеве, като цял тези мрежи, те се създават за да решат някаква специфична, някаква конкретна задача. Тренират се с данни върху тази задача, апдейтват се едни тегла и се получава един модел, едно представене и едно разбиране за конкретната задача. И сега ключовия въпрос за моята лекция е, можем ли тази репрезентация, която сме получили за една задача, да я използваме в друга задача? Можем. Определено можем и на това се дължи голяма част от прогреса в последно време, поне в задачите с изкуствен интелект, които аз знам и с които аз съм се занимавал и съм чел за тях. Тази магия се казва Transfer Learning. Значи идеята е, че тренираме една невронна мрежа или като цяло някакъв модел върху една задача и после го реюзваме върху друга задача, която по някакъв начин е свързана с първата. Ние не знаем как точно ще е свързана, не знаем дали има нещо общо, дали е абсолютно същата или има някаква скрита семантика, която на някакво абстрактно ниво тия две задачи са едни и същи. Нас това по-скоро ни интересува да научим репрезентация, която би имала смисъл в другата задача. Като целта е по този начин да не тренираме отново цяла мрежа, а да адаптираме вече наученото. В смисъл да приложим, да вземем знанието от първата мрежа, в така абстрактно погледнато, да вземем това знание и да го после да го адаптираме само. Защо това нещо се прави с невронни мрежи най-често и защо има успех с невронните мрежи спрямо останалите алгоритми? Основно заради репрезентацията. Значи това се случва основно в невронните мрежи. Дават се данните в някакъв суров формат, за разлика от алгоритми от преди 10-15-20 години, в които фичър инжиниринга е било много сериозна задача. Тези конволюции, които ви показах, те са се правили на ръка. Хората са вкарвали някакви функции за разпознаване на ръбчета, на картинки, на прави линии, кръгчета и така нататък. Всичко това е влязло в невронната мрежа. Съответно, когато имаме друга задача с картинки, тази репрезентация би свършила работа. Освен това, невронните мрежи имат това свойство, че са изградени от слоеве и от неврончета и всички неврончета имат един и същ интерфейс, имат някакъв инпут, имат някакъв аутпут. Инпута е вектор, аутпута е число в повечето случаи на всяко невронче, нали? И можем да си ги късаме, да си ги изрязваме и да си ги лепим по всякакъв начин, като запазим теглата в тях. Да, основно това води до две неща. Че мрежата се учи по-бързо, което означава, че върху задача, в която имаме много по-малко данни, ние ще можем все пак да научим нещо. И също така по-добра генерализация. Мрежата ще работи добре върху повече данни, които не сме виждали. По-добре може да има по-добро представяне за света все едно и по-лесно се ориентира, най-грубо казано. Това, нали, аз избягвам да взаимствам с живия живот, обаче човешкият мозък, ако го разглеждаме като една много сложна невронна мрежа, той е подложен във всеки един момент на всякакви задачи, на всякакви, има, нали, рецептори много, има много инпут под най-различна форма, има най-различни функции.
И всъщност така работи. Не работи само с една задача, където вижда само картинки, които са с размер 128-128, а вижда много звукови сигнали, чувства, всякакви други неща, които всъщност помагат. И затова на едно детенце, ако му покажете едно слънче, то вече знае какво е слънче. Защото то разбира и физиката, и хартията, и отраженията, цветове, всичко останало, защото то вече го е научило от други задачи. А тук идеята е същата. Естествено, нивото е много по-ниско, но все пак е стъпка в тази посока. Както вече казах, ако нямаме достатъчно данни, нашия модел не може да се натренира. А ние никога нямаме достатъчно данни, защото колкото и много данни да имаме, винаги можем да измислим невронна мрежа, която е по-голяма и има нужда от повече данни. И всъщност въпросът с това къде се постига пикът на точността на една невронна мрежа, всъщност е много, много тясно свързан с това колко данни имаме. Ако ние имаме повече данни, в момента в който получим повече данни, дизайнваме по-голяма невронна мрежа, която се учи по-добре и на която тези данни не и достигат. Така че този проблем, общо взето, той е вечен, поне в текущия сетъп, текущите невронни мрежи. И всъщност, the more practice, the better you get. В смисъл, колкото повече работиш, толкова по-добър ставаш. Това е така с невронните мрежи, колкото повече данни им даваме, толкова по-добри стават. И така, и всъщност проблема е с данните. В смисъл да намерим задача, която има много данни. Това вече е малко по-различен проблем, отколкото да намерим данни за нашата задача, защото свързани проблеми има много в крайна сметка. И да, един пример прост, как човек може да приложи transfer learning и как това, как изглежда в действителност. Имаме една невронна мрежа, която аз ви показах. Имаме си инпута, имаме си репрезентацията, имаме си накрая класификацията. Ние всъщност искаме да преизползваме репрезентацията и да си направим наша задача. ImageNet, тук го споменавам, ImageNet е един корпус, в който има 14 милиона снимки, картинки, които всичките са анотирани с някакъв лейбъл. Лейбълите мисля, че са над 20 000. Съответно, това е така един доста голям корпус, в смисъл 14 милиона картинки, на които всяка от тях пише дали е кученце, котенце или нещо друго, е доста голям дейтсет. Съответно, това е една така удачна задача да си направим някаква много голяма, много красива невронна мрежа, която много добре се справя. След което махаме инпутите, махаме класификатора, запазваме репрезентацията и си правим наш класификатор, който разпознава дали на камерата вкъщи виждаме кученце, котенце, катерица или нещо друго. И тук вече количеството данни, които ни трябват, за да обучим тази мрежа, е много, много по-малко. Значи, включително има опити с единични снимки, но да речем десетки, стотици снимки са вече добре, за да обучим нещо, което е било обучено на много подобен корпус, което е огромен напредък. Проблема тук е, че тези мрежи стават много големи и всъщност е трудно човек сам да си ги научи, защото, както и казах, тези неща са много сложни и аз лично не мога да седна и from scratch да си направя невронна мрежа, която ще ми даде state of art на ImageNet. Това е трудна задача, изисква много време и усилия. И затова всъщност решението, което в момента се случва, е да се реюзват тези неща, да се отварят невронните мрежи като код и като модели. Но как всъщност става това и как е станало, искам да ви върна малко назад, защото аз лично много се впечатлявам от това, но забелязвам, че мои колеги, които сега навлизат в тая сфера, всъщност го приемат като нещо нормално. Искам да ви кажа как всъщност се случват нещата в много други сфери и как са се случили в нашата сфера преди 15 години, да речем. Когато един учен иска да сподели работата си, той пише paper. Когато някой друг учен иска да вземе неговата работа и да я използва, той се мъчи с пейпера, създава си, пише си код дълги месеци или години, за да създаде система, която прави същото, каквото прави системата на другия учен.
Познава, защото в повечето случаи в пейперите липсват много неща. Нали, този параметър каква стойност има, данните едно по едно ли са се подавали или на бачове и някакви всякакви, нали, неща, които всъщност ако ти си искаш да реимплементираш нещо много яко, трябва да ги познаеш по някакъв начин или да ги добиеш. Също така ти никога не знаеш дали си направил същото каквото прави човека, защото той го прави върху неговите си данни. Ти ги нямаш и успех. Нали, това нещо се е случвало и дали се случва още в някои сфери, това е абсолютно, абсолютно лошо, но за жалост, нали, е света в момента. След което какво започна да се случва, поне моите наблюдения върху Natural Language Processing-а, хората започнаха да си шерват кода и така се получи един peer pressure, нали, че трябва хората да споделят кода си, но то обикновено не е използваем. Той е написан на MATLAB или на C или на нещо друго и също се някакъв скрипт, който е абсолютно нечетим, просто по никакъв начин не може да сработи. По някой път и нарочно е направен така, че да не сработва и пак опираме до същия проблем. Може всичко да си имплементираме сами, нали, което да ни отнеме месеци или години, но поне можем в кода да видим някои от детайлите, които в пейпера са пропуснати, така че една стъпка малко по-напред. Следващата стъпка, която аз лично изпитах преди няколко години, освен този код, нали, данните са или се публикуват данните, или пейпера се пише върху някакъв публичен дейтасет. В този момент какво се случва? Калхбренер, например, публикуват пейпер, в който правят най-добрия сентимент анализ, подобряват сентимент анализ на няколко задачи с много предишни, нали, всички предишни системи, правят нов state of art. И в този момент аз, понеже се занимавам с sentiment анализ, решавам, че ще си имплементирам тази невронна мрежа. И виждам, че кода е в MATLAB. Аз не съм пипал никога MATLAB. Разбирам тогава, че MATLAB всъщност е proprietary и всъщност ми трябват лицензии и някакви други сложни неща. Пробвам да го подкарам в Octave. Не успявам, един месец уча Octave и в крайна сметка нищо не направих, нали, за съжаление. И го приех така много тъжно, че всъщност има система, която работи за sentiment анализ по-добре от всичко, което аз съм направил. Има код, но аз просто не мога да го пресъздам, защото нямам съответния необходимите знания и време. И всъщност бих казал най-голямата стъпка беше, че хората, които пишат невронни мрежи, лека по лека се така светнаха, че тези невронни мрежи, които те самите пишат, те не са usable дори за тях. И ако те искат да прогресират в това, е добре да си изчистят кода и да си направят reusable невронните мрежи, така че да могат да продължават ресърча си и да включат хора дори самите си групи. И лека по лека този код, който те пишат, прерасна в фреймворци, такива toolkits, нали, библиотеки за невронни мрежи с имплементирани най-различни слоеве в тях, като в момента двете най-големи са PyTorch и TensorFlow. Едната се поддържа от Google, другата от Facebook. Тук съм сложил и Python, защото много масово навлезе Python като език в нашата сфера и това доста помага, защото един unusable код в, нали, на C за мен или на R или на нещо друго е доста по-зле, отколкото един unusable код на Python. В смисъл, че поне е малко по-лесно се разбира. Също така и разни други фреймворци, които може да не са базирани на невронни мрежи или поне да не бяха, но пак са така доста помагат, защото в тях са имплементирани много алгоритми и ако човек прочете един пейпер и в него се ползва примерно Random Forest, може лесно да си вземе Random Forest и да си го подкара. Това доведе до възможност за пресъздаване най-малкото на някои невронни мрежи от гледна точка на архитектура. И всъщност стъпката, която е вече в наши дни, е, че освен архитектурата, може да се преизползват и готови тренирани модели. В смисъл, че TensorFlow и PyTorch еволюираха и ресърчерите, които ги ползват, еволюираха до момента, до който и невронните мрежи стават прекалено големи,
алгоритмите в тях стават прекалено сложни и по някой път и дори данните не е удачно да бъдат споделени, но могат да се споделят модели. И всъщност започнаха те самите вътрешно с репозиторите за модели, след което това прерасна във външни, публични и в момента има пък peer pressure в scientific community-то, специално в някои сфери като computer vision и NLP и подобни. На големите конференции, ако споделиш пейпера си, без да, ако напишеш пейпера си без да споделиш кода и без да споделиш претрениран модел, има по-малък шанс този пейпер да бъде приет. Просто стана масово, което всъщност е много добре. И всъщност в момента една невронна мрежа, която е state of art, подкарването на една такава невронна мрежа се свежда до намиране на някакво git repo и изследване на installation стъпките в него. Като те обикновено са подкарване на TensorFlow някаква версия, подкарване на GPU някакви драйвери и в крайна сметка просто пускане на няколко скрипчета. Да, как могат да бъдат преизползвани тези модели? Като цяло има няколко начина. Аз може и вече ги споменах до някъде. Най-простия е просто да си вземем една такава невронна мрежа от някъде и да си засилим нашите данни през нея и да я ползваме в нашата задача, която не е точно същата, обаче е достатъчно близка, за да можем да просто да, както с ImageNet, искаме да разпознаваме нещо. В ImageNet има 20 000 класа. Все това, което ще разпознаем, ще видим точно в кои класове попада и можем директно да ползваме мрежа, която е тренирана върху ImageNet. Няма нужда да правим нищо, освен просто после да разчетем output от мрежата. Ако това не е възможно, следващото нещо, което можем да направим, е просто да вземем същата мрежа и да я тюнем върху нашите данни. Например, да я адаптираме още малко, да я дотренираме върху данни от нашия домейн. Ако той е малко по-различен от това, което сме намерили като данни, върху които е тренирана мрежата, малко да я дотренираме. Такива неща, например, ние правим за Machine Translation. Имаме Machine Translation невронни мрежи, които са тренирани върху всички данни в Google. Вземаме данни, които са конкретно в нашия домейн. Там има специфични термини и специфични изразни средства. Вкарваме такива данни в Google и дотренираме същата невронна мрежа. Тя по същество е съвсем същата. Просто започва да върши малко повече работа за нас. И третото, което е така най-може би сложно, е да се ползват части от невронната мрежа. Да се ползва този representation на сет от слоеве или да се вземат само някои от representation слоевете, да се апендат някакви слоеве, да се изрежат, да се вкарат и в крайна сметка, ако се наложи, после да тюнем и върху нашите данни. Ето това исках да ви покажа като код, до каква степен се опростяват нещата благодарение на съвременните невронни мрежи. Тук това е Keras. Keras е един фреймворк, който беше така като ниво на абстракция над PyTorch, TensorFlow и Cafe и още няколко имплементации на невронни мрежи, но от известно време е всъщност част от TensorFlow и всъщност сега този пример е стар, но не съм го споменал до сега в слайдовете, защото то реално е TensorFlow, в смисъл вече е част TensorFlow. Тук това, което е интересно, че ние взимаме една невронна мрежа, която има името VGG16. Това VGG16 вече е имплементирано в Keras, някой го е добавил в репозиторито, това е архитектурата на тая мрежа. Казваме include top равно на false, което маха този последния ден слой, който е с пълната свързаност. И тук си апендваме няколко наши dense слоя, по-скоро два, като последния softmax с размер 10, което означава, че ние ще правим класификация на 10 класа. И всъщност е тия 5 реда код,
На нас ни дават ето тази мрежа. VGG 2016 е мрежа, която перформва доста добре върху ImageNet и получава точност от 92,7% на топ 5, в смисъл резултата да е в топ 5. На мен тази мрежа ми изглежда сложна, макар че като прочетох се оказа, че нали, общо взето са само convolution слоеве. Няма нещо, кой знае колко феноменално в нея. Но все пак тя е коствала някакви усилия на някакви учени да определят размерите на тия слоеве, да тюннат, да преценят и да постигнат някакви много добри резултати върху ImageNet. Съответно, ако нашата задача е сходна до ImageNet, аз очаквам, че ще получа много добри резултати. И кода за това нещо беше 5 реда. Смисъл, може да се пробва един вид out of the box това нещо, което всъщност е чудесно. Как това нещо се развива, специално за Image Recognition? Това е един сайт Papers with Code, в който има най-различни за най-различни домейни от изкуствения интелект. Има пейпъри, подредени по някакви видове скорове върху различни дейтасети и с линкове към Git репота и код за тези пейпъри. Тук в случая, понеже започнахме с ImageNet и аз продължавам с ImageNet. За ImageNet ние имаме State of Art, който постига 98% accuracy. Интересен момент тук е, че тази мрежа има 830 милиона параметъра. Не съм се поинтересувал, но това е нещо, което човек сам не може да се тренира. В смисъл, това са много, много параметри. Това изисква много-много видеокарти и много-много пари. Тоест, ако някой от вас реши да репродюсне това, или аз ако реша да репродюсна това, трябва да дам много пари за видеокарти, за да мога да си тренирам този модел. Ако реша да не го репродюсвам, мога просто да го сваля от тяхното репо и да си го пусна и да валидирам техните резултати, защото те са дали целия модел. Също нещо важи за адаптацията тук. Смисъл, че аз мога да си сложа онази мрежа и пак да си сложа моите картинки в нея. Смисъл, това не е никакъв проблем. Когато и архитектурата е публикувана, и модела е публикуван, и всичко това е в един разумен фреймворк, където тези неща се учат. И всъщност основната полза от тези фреймворци, TensorFlow и PyTorch, е, че хората масово ги използват. Те се използват от повечето ресърчери. Когато някой ресърчер се имплементира невронна мрежа, той публикува модел за TensorFlow. Както виждате тук, и трите мрежи са някаква вариация на ResNet, ResNext, Fix ResNext, което означава, че някой някога е направил ResNet и после някакви хора са я доразвили по някакъв начин. Понеже картинките не са ми най-силната страна, ще ви говоря малко повече за текст. При текста, при Natural Language Processing, това breakthrough, да го нарека така, се случи 2015 година с създаването на Word2Vec. Това е първия, поне за мен беше първия ярък пример на Transfer Learning. Защо това е пример за Transfer Learning? Word2Vec е една невронна мрежа, която е много проста по структура. Има, да, ето това са слоевете. Може да бъде натренирана върху много данни и цялата идея е всъщност да бъде тренирана върху някаква безсмислена задача, в смисъл от бизнес гледна точка безсмислена задача, и да може да бъде преизползвана за нещо друго. В случая задачата е да се вземат четири, т.е. взема се една фраза от 5 думи, взема се средната дума и тя става търсения output. И всъщност задачата е познай коя е думата, която е между тези двете и тези двете. И това е една така доста безсмислена задача, но от друга страна данни за това има много.
В смисъл, че човек може да, може да, да тренира върху всички текстове на света. В смисъл, не е проблем. Какво създава това? Това създава една много добра репрезентация в ето тази weight матрица, която всъщност много добре представя думите като, като N мерен вектор. Това, което пропуснах да кажа, е, че всъщност ето тези векторчета тук, това е как са се представили думите до този момент в NLP света, като one hot вектор. Размера на едно такова векторче е колкото е цялото вокабулари. То може да е 20 000, може да е 100 000, може да е 1 милион. Значи, за да вкараш нещо в една невронна мрежа, вкарваш 1 милион мерен вектор с една единичка, което казва, че имаш тази дума в, в входното изречение, което е безумно, но е единствения вариант. Това, което прави Word2Vec, е, че всъщност представя тези думи, благодарение на weight матрицата, в едно доста по-малко мерно пространство, 200-300 мерно пространство, точка в това пространство. Което всъщност после може да бъде използвано за какво ли не. Може да бъдат апендати слоеве върху това нещо. Първият слой да е Word2Vec, след Word2Vec се слоят Dense Layer, който предиктва вече нещо. Може да, да се, изобщо да се излезе от невронната мрежа и това нещо да се вкара в един SVM или Random Forest или XGBoost или каквото и да е. В смисъл това е просто създадено с цел репрезентация и постига целта си много добре. Това всъщност подобрява скора върху всички NLP задачи с, с много и един от най-цитираните пейпери в областта. Това е просто основополагащо за развитието от там нататък на, на невронните мрежи. Ключовото е, че всъщност ние използваме supervised модел, supervised невронна мрежа, където задачата е да предикнем нещо, но нещо, което предиктваме, ние го имаме, защото самата задача сама по себе си е някаква така измислена от нас синтетична задача. Съответно, за да можем да използваме всички данни на света. Оттам нататък прави един бърз скок какво случва сега. В момента State of Art в текст, Text Mining NLP, изглежда по този начин. Имаме един BERT модел, който е базиран на attention механизми и трансформер архитектура, който има 340 милиона параметъра и спрямо някакви хора в интернет, тренирането му в Google Cloud струва около 7000 долара. Едно трениране на тая невронна мрежа. Този модел подобрява State of Art в 11 NLP задачи. В смисъл това са така доста, примерно за, за question answering, за name entity recognition, за text classifications, за най-различни задачи това подобрява перформанс. По същество BERT е също чудесен пример за transfer learning, защото по самата идея на мрежата е да прави transfer learning, сега ще ви покажа след малко. Но като говорим за размери, просто искам да покажа докъде стигат нещата. Grover е един корпус, един модел, който има милиард и половина параметъра, струва доста повече да се тренира, обаче може да генерира фалшиви новини с качество по-добро от хората, които пишат новини. В смисъл, че после хора, които четат новините, не могат да разберат това човек ли го е написал или го е написал бот. Което е гадно, но от, от наша гледна точка това нещо е успех за NLP. Наскоро преди една седмица излезе и този T5 модел, който е пак използва Transfer Learning. Той е трениран върху 11 милиарда параметъра, струва нямам идея колко, но неговите модели са публикувани в Google Cloud и човек може да влезе и да си ги свали. BERT е в момента толкова много е използван, че хората са направили BERT за сервис, където си сваляш едно парченце код с сървърче и с клиентче и си го подкарваш за минути буквално. Само трябва да си свалиш модела. Модели също има публично много. Grover Mega също си публикуваха модела съвсем наскоро и той човек може да си го свали и да си го подкара и да почне да си генерира фалшиви новини и да си прави пари от това.
Ключовият момент за науката тук, това е един Glue Leaderboard, който преди година-две хората решиха да хванат много задачи от NLP, най-разнообразни, и да направят един Human Baseline, който е тук долу, който е някакъв average score между скоровете на всички тия задачи, 10-15 задачи. И идеята беше, че този скор няма да се подобрява скоро. Както виждате, има доста системи, които в момента го подобряват. Това, което исках да отбележа, ключовите думи BERT в AT3, които съм заградил. Някой е направил BERT, публикувал е, отворил си моделите, дал ги на хората, след което някой друг го е хванал и го е подобрил малко, направил го е robust, нещо е сменил по тренинга и е подобрил. След това някой друг е хванал, направил е нещо друго по него и пак е подобрил. И всъщност тези модели са в рамките на няколко месеца, след като излиза пейпера за BERT, хората вече го имплементират и го подобряват. Един така интересен момент за мен беше, бях на една конференция и снимах един постер. Тук пише как хората не могат да подобрят Glue, след което има, нали, една звездичка. Това беше когато писахме пейпера. Когато писахме пейпера, нямаше как, но сега две системи го подобряват и тук има още една звездичка, която казва, че това беше когато създавахме корпуса. Когато това нещо стигна до конференцията, реално 2-3 месеца по-късно, leaderboard-а изглеждаше почти е така. Смисъл, вече 4-5 системи го подобрях. До тая степен са стигнали, че в рамките на месец два нещата се променят. Този T5 излезе преди една седмица. Или общо взето, този Glue Leaderboard на мен е много leaderboard, ми е много приятно да го отварям, за да гледам какви нови неща са измислили хората веднъж месечно. И да. По принцип можем да ги разбираме тия модели, можем и да не ги разбираме. Аз лично не разбирах Word2V, когато го подкарах за първи път, не разбирах и BERT, когато го подкарах за първи път. Смисъл, това е най-голямото предимство на Transfer Learning за нас, обикновените хора, които не се занимават с наука. Взимаме нещо, то е state of art, пускаме го и работи и вече ако искаме, можем да го разберем. Ще скипна, но общо взето BERT е мрежа, която прави ембединги. В нея влизат думи, като влизат и едни специални разделители, такива classification с едно token и separation token. И за всеки от тях излиза точно по един токен, като идеята е, че ако искаме да правим класификация, гледаме, използваме C, в смисъл върху това, което излиза като output на място на C, слагаме един dense layer, който прави класификация. Ако искаме да правим нещо друго, гледаме другите вече неща. Тук интересното е, каква е глупавата задача, която BERT са избрали. Защото ви казах, нали, използват се глупави задачи. Задачите са две. Едната е Next Sentence Prediction, която е, даваме две изречения, които в текста излизат едно след друго. Параграф, книга, Wikipedia, няма значение, просто да са две изречения едно след друго. И даваме, целта е в C да излезе с едно положителен резултат, ако изречението е едно след друго. И даваме две изречения, които са рандъм, не едно след друго. И в C излиза, нали, отрицателен резултат съответно. И втората задача е маскинг. Скриваме някои от токенчетата и караме системата да ги предикне. В смисъл това са две задачи, които може би нямат много смисъл, но този претрейнинг върху това количество данни с толкова много параметри, 340 милиона параметра, прави един много добър understanding за текста като цяло. Влиза в BERT. Оттам нататък, след този притренинг, това нещо влиза в fine-tuning мод, където се тренира по-отделно върху 11 задачи. Всяка от тях се дава тренинг данните и се очаква някакъв output, а в същото време репрезентейшъна стои същия. Той се запазва от претренинга, запазва се и върху тия 11 задачи. Да, и всъщност след като това нещо е пуснато, подобрява много много state of art на много задачи, подобрява human level performance на много задачи и тези модели са публикувани. И сега съвсем накратко, какво трябва ние да направим тук нататък, ако искаме да използваме тия неща. Според мен е важно човек да учи PyTorch или TensorFlow, едното от двете. Алгоритмите
Ако човек просто иска да си подкара някаква невронна мрежа, може да ги подкара, без да ги разбира напълно. Сега, естествено, някакво разбиране е необходимо човек да има, но благодарение на тия системи може това разбиране да не е на толкова високо ниво. Модели има и PyTorch, и TensorFlow си имат секции с модели, където хората си черват моделите. PaperSuite Code е един много добър източник, където има много пейпъри, заедно с техните GitHub проекти и разни други места. Това, което исках само да кажа като плашещо, Transfer Learning в Text-to-Speech е стигнал до момента, където се тренира една невронна мрежа, която създава роботче, което говори. То говори толкова добре, че всъщност е on par с едно човек ти говори. Хората не могат да различат дали говори човек, или говори машина, или текстът е генериран автоматично. Тази мрежа е толкова голяма и хубава. И сега наскоро са направили адаптация, в смисъл Transfer Learning-а, вземат се 10 секунди говор от някой човек и този говор тюнва мрежата, така че мрежата започва да говори като този човек. И внимавайте кой се обажда. Това беше, благодаря ви. Много. Имаме 5 минути за въпроси, така че ако някой иска. Аз се извинявам за тъпия въпрос, ама какво, понеже трябва да уточним терминологията, какво разбирате под параметри, смисъл там, което писахте? Смисъл, какво... Да. Хубав въпрос. Ей, тия тегла. Това са, смисъл, тези милиони са реално тези тегла. Когато влезе някакъв инпут, той трябва да мине през всичките слоеве и всъщност всеки слой, всеки неврон си има, всеки от тия неврончета си има някакви тегла, по които умножава инпута, тоест, който взахне. Тоест, с две думи, там това, което показвате в момента, примерно, това са три параметъра там. V34, V33 и V23, колкото виждам. Параметрите са... Кръкчета ли са параметри или връзките са параметри? Това са параметрите. Това са параметрите, да. Си са тия числа са. За този неврон параметрите са му това и това число. Не там колонката, която е съответната колонка. 4 ли са или 7? За всяко невронче са... 4 плюс 1 контролен, все едно 5. Смисъл, тук имаме 3 неврон. А останалите 3 какви са? Кои 3? Ами, смисъл, там, които са от другата му страна. На следващия леер. Те ли? Да. Те са вече параметри на това невронче. Той се смята ми само уникално към един неврон и това го водим като параметър. Разбрах. Да. Тоест, теглови... Това са теглата. Или тегловите коефициенти, които му викаха на времето. Да. Да. И това са всъщност тия матрички са с тегловите коефициенти. И тия матрички горе са параметрите, Всеки от тях е за един неврон, все едно. И всъщност тия матрички, общо като видите колко са числата в тях, са 340 милиона, грубо казвам. Аз искам да питам дали сте разглеждали MXNet като... фреймворк, претренирани модели, комьюнити и така нататък. Изобщо има ли някакви съображения спрямо TensorFlow, PyTorch? MXNet? Това е на Apache. Не съм. Да, окей. Моето наблюдение е, че PyTorch и TensorFlow държат доста голям дял от комьюнитито. Аз лично съм справил такива... Чел съм, гледал съм специално сървей и такова. Като популярност се състезават PyTorch, TensorFlow и Keras доскоро, но вече Keras, TensorFlow се събраха. Всички останали, общо взето, моето наблюдение е, че лека по лека така затихват. Сега може би MXNet, наистина не съм запознат, може и да расте, да е нещо, което още не съм видял, но да, не съм го виждал. Аз искам да попитам за нещо с времеви серии, правили ли сте? Конволюционни за времеви серии. Ми, чувал съм. Конкретно аз съм правил за времеви серии само по-прости неща без конволюционни. В смисъл, правил съм обикновени класификатори.
Правил съм и sequence, такива sequential, в смисъл recurrent мрежи. Но не съм правил. Да, но не съм правил конволюционни мрежи, не съм използвал. Да. Понеже аз имам проблем с... там моите данни имат много шум. От много шум има преди, може 40% шум. И тук да кажем, за този кейс гоним accuracy 96-7-8, аз се надявам на 55. И да. Си задачата е много, много по-различна. Ами да, доста по-различна. В смисъл, със сигурност нещо свързано с transfer learning може да ти помогне. Има много denoising алгоритми. В смисъл, примерно това, което е, нали, в BERT, има някакви варианти, които правят denoising. Така че можеш да погледнеш и за това. В смисъл, дали можеш, нали, това с маскирането на токени, все едно да го използваш с цел да... А всъщност то не знам какви са и данните, нали? Да. Но можеш да помислиш първо да си ги почистиш по някакъв начин данните, да изчистиш шума, второ да го използваш, в смисъл да използваш това, че имаш шум като цел. Всъщност не бърт, то е Т5. Той е последния, да. Той е, там нещо беше свързано с denoising, като четах. Това, което нещо пишеха, че Google ще ползват wavelet-и някакъв, като Fourier, ама с wavelet някакви за sequence пак. Не знам. Не знам за лифа. Благодаря. Добре, последен въпрос. Здрасти, мерси за яката лекция. Искам да питам някакви по-общи неща. Всички много обичат да тренват алгоритми, да разглеждат картинки, какво ли не, и някак си почва да се губиш това. Какво е това практически? Какви са практическите приложения на тия неща? За какво хората ги използват? За какви ужасни неща хората могат да ги използват и за какви чудесни неща могат да ги използват? Мерси. Да. Ами аз някои от ужасните неща ги показах, нали, с генерирането на фалшиви новини. Те малко с тази Grover мрежа се хвалят, че и детектват фалшиви новини. Освен да ги генерират, могат и да ги детектват, което е, нали, постижение, защото в момента fake news detection е много така актуална задача. Специално за текст там има всякакви задачи под всякакви форми. В смисъл, ние лично се опитваме в нашата фирма да направим чат-бот, който да разпознава намерението на клиента. В смисъл, идва някой при нас в хостинг домейна и казва, ми работи сайта или искам да си апдейтна плана или нещо такова. И всъщност задачата да разбереш какво иска юзера е интересна класификационна задача, свързана с текст. С Image Recognition там вече се отива към Object Detection, нали, което не е просто да разбереш има ли кученце или котенце, ами да разбереш какви обекти има на картинката, което се ползва на много места. Автономни автомобили, например, имат Object Detection доста застъпен. Примерно за слепи хора има някакви картини и такива неща. И това нещо се нарейтва. Примерно тук има човек, който играе тенис, да речем. Смисъл image to text се прави. Нали, това speech to text и text to speech е ясно. Нали, това са стари задачи, които имат ново приложение. Не знам, смисъл има... Аз лично виждам много, много приложения в това. Това, което забелязвам е, че в много компании и също защо ги правят тия лекции аз лично, има някой, на който са му дали задача, в която има някакъв машин лърнинг и той е програмист, защото не може всяка компания да има dedicated екипи за това. И всъщност това, което според мен се случва в повече задачи, повече проекти, които по принцип хората имат, започват да се появяват по някакви машин лърнинг елементи. И според мен е хубаво повече програмисти да имат представа за тия технологии. Еми кафе, аз даже мисля, че спряха да го поддържат, не съм много сигурен. В смисъл, че на фона на тези двете има доста по-малко сапорт за кафе. И това, което забелязваме, е, че тези фреймворци, за които има малко сапорт, лека по лека хората ги абанданват и минават към такива с повече сапорт. Здравейте, много благодаря за лекцията. Нямам въпрос, но ако ми позволите, да се включа на темата за практическото приложение на тези неща. Това, с което аз съм се занимавала, е и с Text Recognition, и с Image Recognition.
конкретни примери, които мога да дам. Когато дори не ми се е налагало и в началото, просто ползвал готови модели, беше с цел подобряване на машинния превод. И когато на една такава мрежа се даде достъп до лингвистичен корпус, се получават с всяка итерация, се получават наистина много добри резултати на при машинния превод, особено когато се работи с група от езици, а не просто един език на друг език. Когато работим с група от близки езици, дали ще е романска група, дали ще е угорфинска, макар че там вече има огромен баяс, много, много добре се подобрява машинния превод. Въпросът е, че не всеки преводач може да си позволи да стане програмист междувременно или да отдели ресурсите, за да може да ползва нещо такова в работата си. Затова ни такива готови модели много лесно се ползват на домашната машина вкъщи. Особено когато говорим за превод на документи, където има точно определени фрази и съответствия на всичките езици и това съкращава повече от 60% от времето на работата на един преводач, зависимо от специалността му, вече не говорим за художествен превод. Относно Image Recognition, това, което сме правили, както каза колегата, нашите изображения бяха с около 30% шум. Това става въпрос за сканиране на полеви чертежи на археологически обекти и последствие това всичко, когато ние започнахме да се занимаваме, се правеше на ръка векторизация на, нали, примерно нещо от порядъка на между 40 и 50 малки чертежа на ден, което после трябва да се прави ръчно на компютър и просто пълна глупост. Но с изключително просто моделче от TensorFlow, след първоначалното изчистване на шума на данните и минаване поне 2 или 3 пъти през нормализиращ алгоритъм, се получаваха достатъчно качествени векторни чертежи на нещо, което е просто надраскано с молив и сканирано в последствие. Мерси. Ами, нека да благодарим на Ясен още веднъж.